ето отново са въпроси, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Стилян Григоров пита какво може да бъде развитието на кариерата на Никола Цолов след прекрасната му победа в Монако. Дали тя ще е достатъчно силен аргумент да бъдат убедени АРТ и всички свързани с екипа и с Формула 3 да бъде качен той на следващата позиция във Формула 2. Изобщо как може да се развие кариерата на Никола? Вижте, успеха в Монако имаше огромно значение за него. В чисто психологически план му даде допълнителна увереност. Самия уикенд протече с едно натрупване на сила, на скорост у Никола, все по-близо до стените, все по-бърз. В спринта той демонстрира изключителен талант, изключително умение да контролира автомобила си, дистанцията до останалите. Тогава, когато съществуваше опасност да бъде наказан, можеше да направи тия 5 секунди до другите без съвършено никакъв проблем. Да, с усилия, с темпо, но всичко това се забелязва. Имаше шанса да се класира, разбира се, на 12-та позиция в спринтовото състезание, но пак, за да получиш този шанс, ти трябва да си достатъчно бърз, защото в крайна сметка те са 30 момчета. И реално ти си в средата, при това с едно доста добро темпо, близо до това, което примерно съотборникът Иван Хупен има и така нататък. Така че тези неща се забелязват, за да се развие още по-добре кариерата му, но и към тази мечта на стъпка Формула 2, евентуално мечтата Формула 1, той трябва да направи още подобен тип представяния в следващите уикенди. Има доста време до края на сезона, до Монца, до септември месец, но всяко състезание е важно, всяка обиколка дори е важна. Окей, нямаше добър късмет, примерно в Бахрейн, където той можеше да започне сезона с победа в спринт. И според мен оценката, която има и в самия отбор, и примерно изключително важното влияние, значението на менеджерската група 14 на Фернандо Алонсо, която реално финансира кариерата му, тъй като те инвестират огромни пари. Хората не си дават сметка колко струва самото му участие, как то се плаща, как по един начин спонсорите инвестират, Алпин инвестира в неговото участие и как той трябва, за да покаже талант, качества и увереност, че те трябва да инвестират още повече в крайна сметка в Формула 2, какви резултати трябва да постигне. За мен това, което има той вече като база, като разбиране, защото тези, които наистина анализират внимателно представянето и на пилотите на Формула 3, а пък и във Формула 4, във Формула 2, те са наясно с таланта му, с бързината му. Въпросът е, че трябва да бъде постоянен, трябва да бъде бърз, трябва да бъде силен, трябва да бъде психически много устойчив. И това са неща, които се анализират и тогава, нали, се прави следващата стъпка и се отива нагоре. Но вижте, той дори и до момента вече изгледил едно достатъчно добро име, една база. Дали те ще го насочат сега към Формула 2 или евентуално към състезание за издръжливост или към някакъв друг тип спорт, тъй като те знаят, че той е талант, вече от тук насетне спортмен кариерата му в високите нива на автомобилния спорт е сигурна. Просто това, което показа дори до момента, е много-много добро, но пак казвам, различни са пътищата и помощта, която трябва да идва от хората, тя е в психологически план от една страна, за още и още увереност, за сила, която той да добие, и категорично в финансов план, защото говорим за изключително скъп спорт, който как да кажа, хората не могат да разберат, че част от неговите съперници, примерно аз мисля, че го писахме това и в сайта, част от неговите съперници имат възможност да правят частни тестове. Един ден частни тестове с наемането на пистата, на екипа, на колата, на гумите, струва 20 000 евро. Ти се състезаваш с някой, който труп опит с екип, с гуми, с сходен автомобил, да не кажем, че е идентичен. И всичко това е трудно ти да успееш да го победиш. И когато това се случва на трасе като Монте Карло, където пилотирането е важно, това се оценява. Просто според мен е доста рано, нали, за да отговорим на този въпрос, дали достатъчно показа, за да отиде в следващото ниво Формула 2. Нека да видим до края на сезона как точно ще се развият всички уикенди и, разбира се, да му пожелаем късмет. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.